Борбата срещу корупцията е основният двигател, който България трябва да използва, за да можем да станем нормална европейска държава, да станем по-богати и да станем по-добри. В началото всички си мислехме, че тази борба ще стане лесно и бързо. Прокуратурата ще се задейства, следствието ще се задейства, МВР и службите ще си свършат работата в момента, в който не само, че няма политически натиск върху тях, а има сериозен политически гръб, който да ги пази, за да действат. И всички хора, които са корумпирали или били корумпирани, ще отидат в затвора. Това се оказа една илюзия. По много прости причини. Корупцията по принцип, но особено в България, е пуснала изключително дълбоки корени. Тя е проникнала в профсъюзите, в работодателските организации, в почти всички сектори на икономиката и в почти цялата държавна администрация. И борбата срещу толкова голямо раково образование в българското общество няма да е нито бърза, нито лесна. Тя ще изисква постоянство, ще изисква да се работи умно, да не се отказваме. И някой път, ако използвам една фраза на Стефан Стамболов, да се хванем за опашката на дявола, за да извадим страната от блатото. Ще ви дам един пример от последните 3 месеца. Знаете, че последните 3 месеца, като част от плана за възстановяване, като част от програмата за приемането ни в Шенген и в еврозоната, България направи невероятни стъпки в Народното събрание, които бяха отлагани 15, някои 20 години. Имаме закон за КПКОНПИ, за антикорупционния орган. Имаме текстове в закона за разследване на главния прокурор. Имаме прието на първо четене промени в Конституцията. Имаме приет нов закон за обществените поръчки, който в голяма степен изсветлява ситуацията. Законодателно започнахме да се движим напред. И това е изключително добре и това е огромен успех. Това е огромен успех за всички, които подкрепиха тази законодателна програма. Но какво още имаме? Закона за обществените поръчки, тъй като той е най-близък до Министерство на финансите. Той мина почти както го бяхме предложили, с 2 изключения. Частните болници не трябва да прилагат закона за обществените поръчки, когато разходват публичен ресурс. Това остана в закона. Въпреки че ние бяхме предложили да се ползва обществени поръчки, когато се разходва публичен ресурс от здравната каса, не защото ние сме си го измислили, не защото това е добре антикорупционно, а и защото това е в директно нарушение на европейска директива, по която имаме започнена наказателна процедура и по която ще трябва да плащаме доста солени глоби. Въпреки това този текст не мина. И той не мина. Неговото отпадане беше подкрепено от партии, които по принцип сериозно се бият една с друга и са на различния спектър на идеологията. Това просто показва, че когато има сериозен финансов интерес, корупцията прониква навсякъде и блокира усилията, колкото и да има политическа воля и добронамереност. Същото нещо, между другото изключение, което не мина, другия дефект, който остана в закона за обществените поръчки е, че отдаването на горски масиви също няма да минава по ЗОП. Горите и частните болници останаха в изключенията, въпреки че са в директно нарушение на Европейската директива.
И за това е много важно да сме постоянни, да постигаме максималното възможно във всяка една стъпка в процеса, но да не забравяме нещата, които са останали и да ги довършим следващия път. И тук искам да поздравя изключително много малкото на брой хора, които са готови да се борят до край, когато знаят, че са прави, защото това идва с изключителен риск, в това число и за техните семейства и деца. Още сме в началото на битката и имаме да проведем още доста сериозни реформи и след като проведем реформите, те да станат практика, което ще бъде най-трудната част от процеса. И когато станат практика, аз силно вярвам, че България ще бъде не само нормална европейска държава, а водеща държава в Европейския съюз. На нашето поколение се е паднала тази битка. И ви гарантирам, че ще изведем до край. Благодаря ви.